Млекарският кон. Имаше едно време един много умен млекарски кон на име Хари. Той умееше да пише и веднъж написа бележка на млекаря. Драги млекарю, не дрънкай, моля, с бутилките, за да мога да поспя до по-късно. С уважение, Хари. После показа бележката на другите коне в конюшнята. Ха! Какво искаш да кажеш с това късно? Присмяха му се те. Късно се пише с едно С, ако това си искал да напишеш. Хари се подразни и измърмори под нос. Късен, късно, късен, късно. Както и де, рече на глас. Обзалагам се, че никой от вас не може да пише. Никой не му отговори. Тогава, продължи Хари, можем да кажем, че една правописна грешка не е толкова лошо постижение. Всъщност Хари беше в лошо настроение, защото носът го болеше. Когато се учеше да пише, той държеше молива с предните си копита и постоянно падаше. Стараеше се да пази равновесие, но при най-лекото мръдване или мигване започваше да се накланя напред и бам, падаше на носа си. Скоро се научи да се подпира на молива и да балансира. Обаче така графитът често се чупеше или най-малкото написаното излизаше доста разкривено. Накрая Хари се научи да пише като стиска молива с зъби, но носът все още го болеше. На другата сутрин млекарят прочете бележката и през първия половин час изобщо не дрънка с бутилките. Обаче по-късно, когато Хари се събуди, той почна да дрънка шумно, както правят всички млекари. Как е носът ти тази сутрин, Хари? Поинтересува се млекарят. Изглежда по-добре. И той помилва коня и му даде една ябълка. Вечерта, когато се прибра в конюшнята, Хари написа стихотворение на най-добрия ми приятел, млекаря. Естествено, конят обича ябълки, от тях пълнее и това е важното. Важното. То ги надебелява, обаче аз ги обичам, а сега с Богом 2 бири моля, целувки. Хари сложи бележката в едно шише за мляко, а когато дойде на другата сутрин, млекарят му даде захар, 5 големи бучки, една средна и 2 малки. Млекарят ги държеше в отворената си длан, докато Хари ги изхрупа. Не мляскай, когато дъвчеш, защото ще събудиш останалите коне, рече му той. Затова Хари ги дъвка тихичко, докато млекарят четеше стихотворението. Прекрасно стихотворение, каза той накрая, и благодаря за целувките. Ето ти 3 и от мен. И той прати 3 въздушни целувки на Хари, а после двамата отидоха да разнесат млякото.